Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването 18+. Аз съм Зоя Тодорова. Протести под наслов да запалим монополите се проведоха в цялата страна преди година. Първоначално проведени, породени от високи сметки за електричество и насочени срещу електроразпределителните дружества. Протестите се насочват срещу политическата система въобще. Народното недоволство миналата година избухна в 35 града на България с участието на стотици хиляди граждани. На 9 февруари... Поради изблици на насилие, правоохранителните органи и протестиращите, протестите доведоха до оставката на 87-то правителство на Република България. Тази година протест също ще има. В Пловдив той ще тръгне от площад Централен на 9 февруари от 11 часа. По този повод съм поканила да ми гостуват хора, чието надслов гласи следното. Не сме забравили. Нашите искания остават непроменени. Монополите да бъдат върнати в ръцете на държавата. Златодобивът да бъде върнат в ръцете на държавата. Да спре ограбването на българския народ. Те също добавят. Протестът е безпартиен. Всякакви опити за яхване от страна на някоя партия, движение, неправителствени организации и така нататък няма да бъдат толерирани. И така. Уважаеми зрители, приятно ми е да ви представя моите гости. Здравейте! Здравей! Ако може да се представите с няколко думи. От кой започваме? Кате? Аз съм Катерина Иванова. Занимавам се с протестите от самото им начало през февруари. Февруарските протести, антимонополните, тези за земята на България, които бяха съвсем скоро. И още няколко други събития съм организирала. Добре. Цонка? Здравейте, аз казвам Цонка Балабанова. На 38 години съм, от Пловдив. Майка съм от две деца. Икономист съм по образование. Също се включих в протестите от самото им начало, на 10 февруари миналата година. И мога да кажа, че това стана неразделна част от моя живот, защото България в сърцето ми. Всички се борим за промяна. Искаме да имаме по-различно бъдеще. Да, абсолютно е така. Живко към вас. Здравейте, казвам се Живко Кисяв, на 48 години. Инженер съм по образование. Включих се в зимните протести, може би на втория протест миналата година, защото положението беше нетърпимо. Стигнахме с времето до извода, че страната попада в безизходица сегашната политическа система, която не дава права на гражданите да изявяват своя вод, да избират своя представители. Оттам се стига до нечуваемост и до никакъв контрол върху монополиста, който се играе с живота на хората, както се намери за добре. В тези протести запознах с останалите участници тук в студиото. С Ауди Георги Сарай се познаваме отскоро, иначе съм следил доста подробно така съдбата му, която се стече с това, че беше арестован, обвинен с едни фалшиви обвинения и все още не е минал дело, на което да бъде оправдан, но с тези всички хора се познаваме, може да се каже, от протести или свързани покрай протестите събития. И няколко думи и от теб. Да, аз съм Георги Сарай. Работил съм за най-различни медии почти целия си живот. И така, бях арестован по обвинение, че съм подготвил и заснел палеж на офиса на ИВМ в Пловдив. Така, след 8 месеца в арест, сега съм навънка под гаранция и така. Все още съм съпричастен с хората и тяхната мъка. Смешно е да живеем в държава, която нашите бащи и дядовци и баби се съградили с кръвта и потта си и в следващия момент същите тия хора не могат да си платят сметката за ток. Добре. Направи ли си някаква равносметка от изминалата година и какво се промени година по-късно? Аз не мисля, че се е променило нещо, кой знае. Какво промени се правителството, обаче то всяко правителство си играе с монополите. Явно монополите са по-силни от тях. Явно е така. Добре. Възможно ли е самия протест да роди нова политическа формация, Живко, към вас? Възможно е да роди, но хората са толкова омерзени от политическата лъжа, че никой не иска и да чуе за такова нещо. Всеки се надява по някакъв начин да се повлияе на господа управляващите, да се повлияе на политическа система, да има промени такива, които доведат до реален избор на хората.
Говори се за мажоритарна система, но както забелязваме в последните седмици, управляващи и опозиция, никой не иска и да чуе за такова нещо. Обвиняват такава система, че нямало да бъде работеща, но ние всички вече сме убедени, че сегашната, в която живеем, е всъщност не работеща. Така че на този етап не мога да отговоря. Масата протестиращи нямат настроение за създаване на политическа формация. Просто повечето хора вече са наясно, че властта отстъпва само пред натиск. И рано или късно този натиск, аз смятам, че ще се появи и властта ще трябва да се образява с хората. Може ли да отговоря във връзка с първи въпрос и втория нещо да добавя? Значи аз смятам, че въпреки че това, което Ауди каза, че нали, ситуацията не се е променила, смятам, че това, което се промени през тази една година, са хората. Всеки един от нас в България малко или много претърпя някаква промяна. Самия факт, че излезнахме на улицата, на площадите, за да заявим високо какво искаме и какво не искаме, е факт, че има промяна. Друг е въпросът, че така наречените управляващи до момента изобщо не проявяват, не изпълняват това, за което са избрани. Реално ние сме суверена, тези, които сме ги изпратили там да вършат нещата, които трябва да свършат. Реална промяна от тяхна страна няма, но така или иначе това ще се случи, нали, в близко време. И относно политическите формации, не само дали ще бъдат създадени, те вече възникнаха много такива. Това, на което аз искам да обърна внимание, е, че много важно от тук нататък много добре е да следим кой с какво лице застава пред нас и какви интереси обслужва също така, защото бяхме лъгани 24 години преди това също. Значи трябва да бъдем много внимателни и да гледаме постъпките на хората, действията и резултатите от техните действия също, за да не бъдем излъгани за пореден път. Ще има нови формации, ще има и нови кандидат-водачи, кандидат-лидери и така нататък. Нови спасители също ще се появят, в кавички го казвам. Факт, към което аз апелирам, е от тук нататък да не чакаме някой да ни спасява. Казваш, че 24 години вече сме били лъгани. Колко още мислиш, че ще продължи това? От нас зависи. От нас зависи. Аз смятам, че дошло времето, в което не можем да бъдем излъгани толкова лесно. Така или иначе, едно дете лъжеш го един, два, три пъти, просто то се научава. Различава истината от лъжата. Смятам, че българина измина пътя си на израстването през тези години, за да може вече да различи лъжата. Смятам, че е дошло началото на новите прекрасни неща, които ни предстоят. Няма да е лесно, но затова сме всички ние тук заедно. И мога да кажа, че с хората, с които съм в студиото и не само с тях, с много други, които се запознахме през тази една година, ни свързва нещо много по-силно, искрено и сърдечно. И смятам, че точно това е нещото, което ще донесе промяната. Когато много хора с такъв начин на мислене се обединим, промяната е неизбежна. Да, всичко зависи от нас. Така че, Катерина, към вас, мислиш ли, че Фейсбук е движещата сила на протестите? Не знам дали е движещата сила, но силно с Фейсбук е един много голям плюс. Защото помага в комуникацията между нас, всички хора, които се включват в протеста по един или друг начин. Помага в популяризирането на самите събития. В крайна сметка в миналото хората не са имали Фейсбук, не са имали телефони, пак са се организирали, пак са вдигнали на бунт. Но сега може би е по-лесно. Да, Фейсбук много ни улеснява, но съм сигурна, че дори да нямахме Фейсбук, един народ, когато е готов, нищо не може да го спре. Добре. Искам да попитам всеки един от вас дали имате политически пристрастия. Живко, може да започнем. Може да кажа, че съм националистически настроен. В смисъл, държа на българския народ, на родината, да си отстояваме националните интереси. До сега наблюдаваме всички тези години след прехода, как политическата класа, независимо коя партия влезе във властта, винаги слуша какво ще им кажат от Брюксел или от Анкара, или се съобразява с американското посолство. Някои издаваха властта и тичаха до американското посолство през нощта в 1 часа да получават инструкции, което смешно, не може човек с достоинство да се държи по този начин. Така че смятам, че във властта трябва да влезат хора с достоинство, с ясно национално самосъзнание, които държат на националните интереси. Примери има добри, вече виждаме в Унгария, в Исландия, хората, които държат на народа си, които държат страната им да просперира и народа им да не бъде
беден и потъпкан и унижаван, те успяват. Успяват и биват уважавани от партньорите в съседни страни, с които имат взаимоотношения. Катерина? Аз съм на същото мнение. Искам да добавя, че докато всяко следващото правителство, докато не започне да работи в интерес на народа, за нуждите и за благото на държавата и на суверена и въобще на всички хора, всяко следващото правителство, което дойде на власт, ще бъде бутано. И така, всъщност ще влезем в един кръговрат, от който няма излизане. Така че просто трябва да започнат да чуват гласа на народа. В противен случай ще усетят народния гняв рано или късно. Какво е твоето мнение? Моето мнение е, политически... Да, аз съм така леко националистически да строя, просто, защото ние сме принудени да станем така. Просто народа ни е притиснат толкова много, че национализма според мен в България само ще се издига от тук нататък. И най-важното е реално политиците да чуят народа си. Това е, защото в момента те само чуват звъна на парите, които прибират като цяло. И политическия морал в България може би е на най-ниско ниво от цяла Европа. Да. Защото това се личи и от положението на нашия народ. Тъй като България е една богата държава, с трудолюбиви, честни, морални хора. Обаче, точно тези хора избягват да се занимават с политика, защото всеки, аз имам познати, които са много честни и са преуспяли, и така им казвам, влез в политиката, той вика, не, това е мръсна работа. И така се получава в България, че в политиката влизат тия хора, които нямат други таланти, освен да лъжат и да крадат. И хората си казват, няма нужда да се занимаваме с тия мръсници, аз имам някакъв бизнес, няма нужда да се занимавам с България и така нататък. И отказвайки да се включим в политиката активно, ние предоставяме тази възможност на тия хора, които ни ограбват. Добре. Ами аз съм абсолютно съгласна с моите приятели. Също бих казала, че единственото ми е политическо пристрастие в България. Нямам друго какво да кажа. Това е просто хора, които ми лезат за България и които поставят своите техните лични интереси не са водещи, а България над всичко. От тук нататък такива хора трябва да влезнат в политиката и то ще стане рано или късно, това ще се случи. Уважаеми зрители, очаквам вашите мнения и въпроси към моите гости на телефона ни за връзка 640-366. Продължаваме към следващия въпрос. Какъв е смисълът според вас тези подписки, които се събират в мрежата и събитията? Смисълът. Зависи, има ли зависи въобще за какво смисъл, става въпрос е за подписката. Има смисъл, да. Има, защото една такава подписка дава възможност на всеки да си изрази мнението. Има подписки, които... петиции по-скоро в интернет, които събират, които реално могат да повлияят на решението, което се взимат в парламента. Така че трябва да има такива подписки. И трябва да се правят и повече референдуми, за да може всеки да даде съгласието си или напротив, да каже, ако някое решение, което се взима там в парламента, ако не е съгласен с него, да може да изрази мнението си и в крайна сметка да не направи това, което народа иска. Добре. Живко, да се върнем към конкретни действия, които биха направили кои действия биха направили протеста ефективен според вас? Конкретни действия? Хората трябва да свикнат, че трябва да излизат и да устоят своите искания. Не можеш да мрънкаш вкъщи и да продължават да ти налагат политики, откровен грабеж, цени, които са непосилни. Значи, това е смисъл, се върна малко на предния въпрос. Подписката е един начин за изразяване на гражданското мнение и позиция. Много хора всъщност имат някакви задръжки да излизат на демонстрации и митинги. Смятат, че с подписка може да се изразят мнението. Да, може да се изразят, но аз ще призова тези хора, като им кажа, че това е един етап подписката. Нека да участват подписки, но нека да излизат и когато има събития на площади, да демонстрират с по-голяма твърдост. Защото аз го повторя пак, разбрало се от всички тези години, че властта ще отстъпи само под натиск и с твърдост. Така че тези демонстрации има смисъл от тях.
когато има масовост и постоянство, властта ще отстъпи. Такива примери наблюдаваме и в съседна Румъния. Имаше масови демонстрации против монополия, имаше масови демонстрации, след които бяха отхвърлени исканията на златодобивни компании да добиват злато в Румъния. В България не се случиха такива неща и сега ни обясняват колко сме бедни, а всъщност милиарди изтичат в чужбина от златодобив, от електроразпределителни дружества, от търговски вериги. Оказва се, че последно търговските вериги не са внасили и до момента данък печалба. И сегашното правителство се оплаква как нямало пари. Значи не може да си говорят такива неща, но и народа да ги приема за даденост. Когато си говорят такива неща, да гледаме съседните страни какво се случва и хората да отстояват мнението си, да отстояват исканията си, като излизат на демонстрации и проявяват непримиримост с ситуацията. За мен това е един от начините, нали, не е само този, но този като че ли е най-силно влияе на властта и би могло да им се повлияе да вземат решение в интерес на народа и на страната. Доста хора искат и имат желание да излезнат на площада, но не го правят. Защо? Правят, защото имат задръжки, имат неосвободено съзнание, мислят си, че съседа ще им се подиграва, като се излезли, а всъщност ти не излизайки, даже може да се подиграват с твоята съдба. Монополите, които постоянно искат увеличение на цени, по този начин ти докарват до бедност и всъщност властта, от която е да е политическа партия, тя винаги огажда на монополистите. Така че стоянето вкъщи не води до резултат и няма смисъл от това. Смисъл е по-добре да си бориш, отколкото да не се бориш. С борба можеш да постигнеш все пак нещо, докато без борба няма да постигнеш абсолютно нищо. Може това уравнение трябва да е ясно на всички. И трябва всеки да се включва, не да разчита на другите, да си казва, ето има хора на площада, протестират, а защо да ходя. Не, напротив. Трябва всеки, който има гражданска позиция и мнение, за каквото и да е, да излезе и да го отстоява и да го защитава до последно. Аз напълно подкрепям думите на моите гости. Искам да добавя нещо относно това какво трябва да се промени в протеста. Всъщност бих искала да кажа, че трябва фокуса на вниманието на хората да се промени. Какво имам предвид? Значи една година бяхме фокусирани върху негативните неща. Излезнахме, нали, с гняв, което е разбираемо след толкова много години. С викове оставка вън, долу и така нататък. Мисля, че вече дойде времето да се фокусираме върху това какво искаме да се случи. Излезнем с искания и да имаме една позитивна визия за това какво искаме да направим в България от тук нататък. Каквото е било, е било. Ние това не можем да го върнем, но можем да работим за създаването на новото. Така че това е което трябва да се промени. Просто вниманието на хората да бъде вече ориентирано към новото нещо, което ще искаме да изградим. Мисля, че това е много важно. Да успеем да го изградим. Да, защото всички знаем, че на където е насочено вниманието ни, реално това се случва. Така че... Възможно ли е свикване на Велико народно събрание с смяна на Конституцията според теб? Не, няма да го позволи политическата класа в момента. Ние ли сме много бедни като нация или тока е много скъп, Катерина? Ние, че сме бедни, бедни сме. Значи тока е скъп, да. И вместо да ни казват, че трябва да работим повече, за да си платим тока, или трябва да има реални цени на тока, или по-високи доходи, които да отговарят. Не може да работим по 8, по 12 часа на ден за, примерно, минимална работна заплата. Да, трябва да работим цял месец, за да си платим тока. Да, не може цялата заплата на хората да отива само да си плати сметките и после да се чуди един месец какво да яде. Така че или цените не само на тока, всичко е така. Всичко се увеличава, освен заплатите. Имаме зрител на телефона. Нека да го чуем. Здравейте! Здравейте! Ало? Здравейте! Чуваме ли се? Да, чуваме се! Здравейте и на вашите гости! Здравейте! Аз слушам и стигам до един извод. Съвет няма да ви давам. Мнение ще си дам. Тук по тази телевизия има хора, които са отлямнени симпатизанти на тези хора, БСП-то,
коалиция с ДПС-то, които защитават и продължават да защитават това, което вие младите се борите, което искате да постигнете, да се отървете от този терор. Обаче те, сега като ме слушат какво говоря, двама мъже и една жена, сега сигурно вече, както се казва, не знам на кое небе са от нерви. Ще ви кажа истината. Трябва да научите вашите баби и дядовци да се откажат от комунизма и социализма, да забравят тази утопия. Сега те съществуват обаче вече под друга форма. БСП, коалиция с ДПС. Винаги, когато те са били на власт, тази коалиция БСП, ДПС, винаги са водили нещата до фалит. И в момента се вижда. Отървете ли се от бабите и от дядовците, тези, които симпатизанти на БСП-то, бившите членове на БКП-то, ще има някакъв прогрес. Погледнете Украина. По нашия начин са живели, както ние сме живели по време на социализма. Но те като че ли са някак си по-народ, който успява да се противопостави на по-силния там комунизъм, който съществува в Украина, и въпреки всичко са по-достойни и по-сигурни и по-верни на протестите си, отколкото ние. Това е, отървете ли се от бабитките и дядовците си, бесепарите и деписарите, оправени може би светлинка в тунела ще видите. Това е мнение. Благодаря ви и дочуване. Благодарим ви ние. Дочуване. Цонка, бихте ли добавили нещо? Да, аз бих добавила. Ами, всъщност към това мнение, аз конкретно какво мога да кажа? Според мен, първо няма как да се отървем от който е да било, защото ние сме една целокупна нация, включително с нашите родители, майки, бащи, баби, дядовци. Нали, на всички е ясно какво искаше да каже господина. Другото, което е, не можем да накараме никой да промени нещо у себе си, ако той самия не иска. Затова, нали, примерно, моята надежда, нали, всъщност защо аз участвам в тези събития, е именно такива млади хора, като Катето, като Георги, нали, и много други, нали, с които се запознахме, които не са безучастни към това, което се случва. Възрастните хора, така или иначе, техният живот е минал, преминал в една система. Общо взето там няма кой знае какво да се направи, но бъдещето на нацията е в нашите деца и именно затова и аз продължавам да излизам и ще бъда. Да. Винаги. Нека да чуем още един зрител. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Аз искам да продължа това, което каза господин преди мен. Значи, той е правилно казва, отървете се от бабите и дядовците, които гласуват традиционно за БСП, но много дядовци и баби си подготвят внуците, които да продължат тяхното дело. Какво имам предвид? На всички е известно името на госпожа Мария Пиргова. Така ли е? Чували сте, виждали сте, активна много напоследък. Да. Тя е от Пловдив. Нейната дъщеря Достена с някакво някаква чуждоземска фамилия, която живее във Франция, скоро я видяхме по телевизията и тя, може би знаете, е привлечена от БСП и е евентуален кандидат за евродепутат на ДПС, на БСП. Тя вече не живее в България. Изучила се е тук за наша сметка, изучила се е в чужбина за наша сметка, с подкрепата на БСП, БКП, Комунистическа партия. И сега плюе по своите съграждани, по тези, които организират протестите, като проводници на американския империализъм и така нататък и така нататък. Може би знаете, може би сте чели нейната последна книга, някакво изследване, в което тя твърди, че всички протести са организирани от хора, които са, които са били деца на бивши комунисти, които са с подкрепата на чужди фондации и искат да прокарат чужди идеи. Като че ли идеите на БКП, БСП не са чужди, проруски. Така че господина малко да се коригира в това отношение, защото има и баби и дядовци, които изобщо не гласуват за БКП, БСП. Лошото е, че на тези, нали, хората, когато излезат на протести, веднага им се слага някакъв етикет. И това отново е дело на вестници, телевизии, които са подвластни на БСП, БКП.
Тези хора непрекъснато се говори, че нямат конкретни цели, че нямат конкретни искания, че не са излъчили лидери. Наричат ги с различни имена. Ту са грозни и бедни, ту са красиви и умни и така нататък. Така че аз не знам, аз лично много така бях обидена на вторите протести, където ме нарекоха комунистка. Просто защото защото ние сами се обиждаме, ние сами се, и това сигурно става под влияние на вестниците, за които ви казах. Да, вероятно е така. Аз няма да им казвам имената. Благодарим ви, госпожа. Въпросът ми към вас е, вие как ще се опазите, как ще опазите душите си от това? От тези етикети, от тези названия, от това, че ще ви наричат чуждоземни поклонници, проводници и така нататък. Добре, благодарим ви за обаждането. Може ли нещо да кажа? Да, разбира се. Това кореспондира точно с един от предните въпроси, в които се говори, нали, всъщност как ще се опазим. Значи ние трябва да гледаме всеки да разчита на собствената си интуиция, когато някой застане срещу него от тези така наречени нови лица, какво идва от този човек към нас. Значи различаването на истината е лъжата, това, което говорихме и по-рано. Искам също да взема отношение по въпроса. Да. Много хора са повлияни на такива идеологеми. Едните са БСП лошите, което е друг и друг. Значи много хора осъзнахме по тези протести, че те действат по един и същи начин. Политическата класа си я създава такива правила, при които да бъде недосегаема. Виждате ги, те обещават неща. Ние не сме като другите, вземат управлението и действат по същия начин. Нашата цел не е да изгоним БСП, с това да гоним други. Нашата цел крайна е ние да прокараме такива промени, които избиратели да имат реално представителство на хората във властта. И когато този във властта не изпълнява предизборници ангажименти, аз тук нататък ги речем ангажименти, защото няма да бъдат обещания, които с лека ръка човека после вляза в парламента да не ги изпълнява. Друго е да имаш ангажименти, които си поел, и при неизпълнение на ангажимента да имаш право да го отзоваваш такъв депутат. Да слиза от властта и да се маха. По този начин да бъде винаги под контрол. Защото сегашната власт е без контрол. Безконтролна. Ето ги те дойдоха, БСП пое управлението с обещание, че направи корени промени. Такива промени няма. Виждаме ги. Ние искаме действия срещу монополите. Те приспаха населението с една отстъпка в цената на електроенергията с 1%. Сега обаче по този начин ги запазиха. Те отново останаха встъпили на наша територия и си действат както преди. Значи с едни минимални трохи, които им взеха от залъка, те продължават да лапат от огромни пари. Другото нещо, което е, обещаха някакви подобрения, подхвърлиха на пенсионерите 4,50 увеличение на пенсии, а виждаме ги, че отмиват седмици какви безобразия. Дигат си депутатските заплати с по 300 лева и нагоре и въобще не им пука. Значи да. Това е целта. Не да изгоним БСП, да наричам едните комунисти, другите не комунисти. Въпросът е да има реален контрол върху властта. Да може да избираме хора пряко, които познаваме. Последните избори какво стана? Моите уважения към Стефан Данилов, голям актьор с голямо име, голям талант, да е жив и здрав още дълги години, но той беше представител на Пловдивска листа. Какво общо има той с нашия град? С какви проблеми е запознав в нашия град? С какво ще помогне той на нашия град? Крайна краища хората го избират, за да може той да въздейства така, че регионите да се развиват. Да, не може всичко да отива в София, или както беше минал от правителство, и малка част за Бургас. Регионите да стоят без никакво внимание. Така че това нещо трябва да се промени. Да има реален избор на хора, които лично познаваме от нашия квартал, от нашата област. И след това този да знае, че не е недосегаем и да може в момента, в който започне да се заиграва с олигарси или да не изпълнява предизборните ангажименти, които е поел, той да бъде махнат от мястото, на което е изпратен. Това безспорно е така. Нека да чуем още един зрител. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Здравейте! Добър ден! Чуваме ви! Обаждам се от Пловдив. Слушам ви сега в момента как се вълнувате за БСП, СДС, ДПС и не знам си какво се. Никога не съм била в партия и никога няма да бъда в партия. Партията в България, това е мръсна дума. Особено тези, които се стремат с приговора, защото ми е пречи.
към по-високите етажи на властта. Защо излизаме и стъчкуваме срещу този и онзи? Защо се борим срещу тая партия и оная партия? И защо се борим за тая личност да сменим с другата, като резултата е един и същ? Аз не съм пораженец. Просто трябва в България да се създадат закони. В България, когато станеш депутат или министър, трябва да си декларираш това, което имаш, и когато излезеш, да те отръскат хубаво, ама и да видят с какво излизаш. Не може Бойко Борисов да имал не знам колко милиарда, Цветан Цветанов да имал 15 апартамента и не знам си кой да имал. С 2000 лева заплата за един мандат тези неща не се постигат. И ние всички стоим и викаме: долу БСП, само СДС и пак същото. Значи трябва да има контрол. Всеки, който отива с мисълта, че оттам ще излезе богат, колкото предишните, които са излезли оттам, да знае, че няма да му стане номера. Че отива да работи за тая родина. Че отива да направи нещо за народа. Така е. Путин бил такъв, Путин бил онакъв. Но Путин, като влезе на власт, събра всички олигарси и им каза така: никой повече в политиката няма да се бърка, няма да натиска да прави лобита в политиката. Един се озъби и отиде в затвора за 8 години. Така беше, да. Благодарим. Така ли беше? Да. Така беше. Значи може Путин да хиляди грешки да има, но олигарсите не диктуват политиката в Съюза. Значи и тук трябва да бъде така. Но тъй като нашите политици са дълбоко свързани с тези монополи и защото съда е прекалено нагушен от пари и прекалено подкупен, за това нищо не става. Кой в България не знае, че в момента тия, които слезаха от власт, имат 1000 фирми и взимат от още толкова пари и имат милиони изнесени извън граница. Всички го знаем това, да. Правите ли нещо за това? Защо ни викаме срещу това? Благодарим ви за обаждането, госпожа. А отиваме да викаме срещу БСП. Кой е БСП? Кой е СДС? Кво ме интересува? Кой е, след като ние сме все на едно ниво? Децата ни ходят, не могат да си платят образованието. Ние не можем да отидем да се лекуваме, плащаме луди пари по болниците. Къде са парите? Защо никой ни каже за предаването, което имаше по телевизията? Гръцкият министър на здравеопазването на 35 години мъж каза: ние натиснахме фирмите и вземаме толкова по-евтини и качествени лекарства, че сега вместо 350 милиона ние даваме 100. Защо не се включите към нас, към квотите, да взимате по-евтини лекарства? Защо България мълчи? Защо хората, от които зависи това, мълчи? Защото от Тачовото, Бачовото и Вуйчовото взимат пари под масата за тая цялата работа. И нямат интерес да се вкарват по-евтини лекарства. Едно е да работиш на 500%, друго е да работиш на 5%. Благодарим ви за обаждането, госпожо. Госпожата каза, че България мълчи. Живко към вас, документирате също България изказването. Не мълчи, мълчат медиите. Медиите са под вас, не знаем на кого. Всички казват, че повечето вестници и телевизии са под контрол на Делян Пеевски. Изглежда, че е така. Човек, когато погледне ситуацията, си прави изводи. Един път нещо се случва, втори път, на третия път човек стига до извода от действията им. Не се мълчи. Когато ние започнем протести за земята, по някакъв начин да има контрол, да бъде опазена българската земя, да не бъде разграбена от чужди олигарси, отново не се дава никаква гласност. Единствено по интернет можеше да се обменят мнения, да се прави организация. Тогава се организираха доста градове в чужбина и в България. Над 11 града в европейските страни участваха. Но нито една медия не го отрази. Те ни занимават с проблемите на политическите партии. Кой с кой си скарал? Майя Манолова си скарала с Цецка Цачева. Пък един е отишъл да пътува не знам къде, другия не знам къде. И коя медийна звезда, в кой бар ходила, в компанията на коя митреса била в еди кой си нощен бар. Ест такива новини не занимават. Така че аз не мисля, че хората са престанали да се вълнуват и да имат желание да участват по национално значими въпроси. Но въпросът е, че медийно не се отразява, налага се едно затъмнение и хората не добият достатъчно информация. Както днес има голям протест пред съдебната палата във връзка с това, че
хората не искат главно мустиство да претендира за имоти в България, които са културна и музейна ценност вече. Никоя телевизия не го показа. Не каза събитието, че ще бъде днес от 9 часа. Митингът е много масов, над 600 човека видях там, че участват. Това са предимно хора от футболните клубове, но няма футболни привърженици с знаци на различни клубове. Всички се излезли като граждани с гражданска позиция, което прави много добро впечатление. Да, прави им чест. Може ли да добавя нещо? Да, разбира се. Да, понеже явно остават хората с впечатлението, че сме специално против някоя партия. Не е така. Ние нямаме пристрастия, както вече казахме. Протестите са ни насочени към определени въпроси. Имаме искания. Ние на протестите, нашите протести, сме на мнение, че не трябва да са насочени точно срещу специално да се иска оставка на правителството. Не, искаме исканията ни да бъдат изпълнени. Няма значение кой е на власт. Както имаше спекулации, че февруарските протести са имали за цел да бутнат правителството на Борисов, кабинета Борисов. Не е така. Имахме искания, а те избягаха от отговорност. Точно така. И новото правителство също все едно са забравили какво, защо са излезнали хората. Забравиха, че стотици хиляди хора излезнаха по улиците в големите и малките градове. Изгоряха. Искам да обсъдим още нещо. EVN ще предложи увеличение на тока в края на февруари тази година в рамките на 7-9%. Как мислите, че това ще се отрази, че това предложение ще се отрази на протеста? Все пак това е само предложение, но... Аз мисля, че е намаление. Намаление? Увеличение. Да. Как да се отрази на протеста? Хората все така нямат пари да си плащат сметките. Истината е, че напрежението малко или много миналата година е излезна по-голямата част от напрежението. Това е като в една тенджера под налягане, нали, се акумулира известно напрежение, след това се изпуска парата. Това са цикли, които се случват в обществото години наред. Според мен не е толкова важно дали ВН ще дигне или ще увеличи тока. По-важното, което аз исках да спомена и в един от предишните въпроси, е, че има алтернативни източници на енергия. Вече много такива. Не знам дали изобщо те са известни на широката публика, но в интернет може да се прозрови човек и да намери, които източници на енергия изобщо не се... Правителството, българското правителство или правителство до момента не проявяват интерес да получат информация, да почнат да се разработват и да се внедряват в употреба, нали, в обществото. Защо? Защото не е изгодно. Защото имайки такава свободна енергия, няма да плащаме този безумно скъп ток, нали, във връзка с предния въпрос. Това е много важно хората да се информират, защото аз лично съм участвала в една конференция във Варна на ирански учен Мехран Кеше. Т.е. бях като гост, нали, не съм учен. Да. Но от първа ръка чух информация как тези разработки се предоставят на правителствата. И необходимото нещо е правителството да заяви желание, че иска да получи флашка с абсолютно всички необходими неща само вътре. Само нещо да добавя. Нещо правителство беше официално поканено от господин Кеше. Знам. И отказа. Именно, аз искам да кажа, че ние сме писали... Отказа да ги получите технологии без пари. Абсолютно съгласен. Точно така е другото, което е... Това беше по времето на Борисов. Точно така. Лично мъжа ми написа имейл до посланника ни в Белгия с въпрос защо българското правителство не проявява никакъв интерес, нали, към тази фондация, нейните разработки. Естествено, ние нямахме никакъв отговор. Нали, ние в ролята си на суверен явно не сме достойни да получим отговор от господа управляващите. Това е. Просто е много важно, не знам колко зрители ни гледат в момента, но всеки един, който ни гледа, ако влезне и се поинтересува какво се случва на база, за тези разработки специално говорим, и започнем да изискваме от правителствата си, независимо кой е на власт в момента, както и Катето каза, просто ние трябва да искаме, ние ги пращаме там, за да работят и да отстояват нашите интереси. Който не иска да свърши това, за което е отишъл, е време да си ходи. И е време да разберат от тук нататък, че това, което се случваше до сега 24 години, няма да продължи по този начин. Няма, защото идват и такива млади хора като тях. Такива като нас не толкова млади, но пък вече осъзнали, че могат да избират как да живеят. Защото аз мога да кажа за себе си, че
с пълно ясно съзнание знам, че абсолютно всичко в живота на човек зависи от него самия. Това, че са ни промили мозъците, че нямало избор, ма било много трудно, ма нямало работа, всичко това са едни отрицателни модели, които са ни насъдени, за да ни държат в робство. Стани роб на банката, изтегли кредит, след това ходи на една друга робска работа, за да си покриваш кредита, който си взел. 30 години кредит, 30 години се страх главата как ще го изплата този кредит и 1% от населението, нали, което е облагодетелство, но цялата тая система живее охолно. Всичко друго е без значение. Важното е да осъзнаем, че сме силни и че силата е в нас. Това е най-важното. Това е което аз пък имам да кажа като послание към зрителите. Не знам, може би малко прескочих. Не знам дали изобщо щяхме да имаме такъв въпрос, но също искам и да благодаря за тази възможност, която ни е дадена тук, да кажем тези неща, защото цялото информационно затъмнение, което наистина е в нашето общество, е много страшно. Имаме възможност да го кажем това нещо тук в това студио и сме благодарни за този шанс. Катерина, ти като най-млада от моите гости ми се иска да знам какво ти дава сили да продължиш да се бориш. Да, мисля ли точно това, че срещнах много други хора като мен, непримирими, които искат да се борят и не се отказват. Това ми дава сили. Това, което правя аз съвсем отскоро въобще се интересувам от политика или въобще от ситуацията, от това какво се случва и точно, може би, февруарските протести даха началото на това нещо. Това, което го правя с сърцето си, това, което ми е по силите, защото така го усещам. И докато имаме още толкова съмишленици, няма да се откажа. Добре, и тъй като предаването е към своя край, бих искала всеки от вас да каже финалните си думи. Ще кажа финалните си думи, моите са следните думи. Правителството се надяваше много, че ще така приспи общественото внимание, но това не е така. Ние затова правим неделния митинг, за да е ясно, че не може да бъде приспано съзнанието. Хората не са си отказали от исканията си. Правителството да помни и да не си мисли, че хората са забравили и да не оставя без внимание исканията на хората. Да не се прави, че не помни, че 8 човека загинаха, самозапалвайки си, достигнали до крайна степен на отчаяние. Така че хората не са забравили и ние не сме забравили. Тези, които са забравили, ще им го припомним. Каним всички хора, които са били съпричастни към зимните протести или които в последствие са станали съпричастни или които не са незаинтересовани от съдбата си, да присъстват. В неделя организираме митинга в 11 часа на централния площад на пощата от към южните стълбища на фонтана, който го нарича Стружката или Макарона. Там ще бъде началото на митинга. Катерина? Ами аз исках също да кажа, исках да призова хората, които са участвали на протестите или не са, да заповядат да отбележим една година от тези големи важни събития, които се случиха и дадаха началото на края на апатията на България. Не само ще ги отбележим една година, ще поставим исканията, които са забравени. Но ние не сме ги забравили, ще ги поставим наново. Това е важно да се знае, уважаеми зрители. Към теб. Искам да завърша с това. Един цитат от Библията ще кажа, Йоан 3 глава, 28 стих. Познайте истината и тя ще ви освободи. Българи, познайте истината. Искам да ви кажа, лъжат ви с храната, с лекарствата, с всички обществени поръчки. Лъжата е навсякъде около вас. Единственият начин това да се оправи, да си повдигнем собствения морал, да си отворим съзнанието, да видим през този вуал, който са ни сложили пред очите, който ни се поставя най-вече чрез поп-културата, измествайки истинските морални ценности в нашето общество към една деградация, един нисък морал. И по този начин хората приемат лъжите, кражбите и корупцията за нещо нормално и едва ли не готино, нали? Който да го прави, се едва е изостадал. Забавно. Да. Едно даже приключенски. Да. И също така искам да кажа, че много трябва да се обърне внимание на децата ни, защото те ще изградат тая нова България, която ние всички искаме да живеем в нея. Нашите деца в момента са прекалено натиснати от поп-културата, промиват им мозъците, да мислят изцяло в материалното, да не мислят за добродетелта. И това също е един голям проблем в нашето общество. Цънка ни финални бързи думички от вас. Да, само бързо в продължение това, което Георги каза, е, че наистина истината ще ни направи свободни.
Обръщам се към всеки един, който ни гледа. Излезте навън, вижте хубавото небе, хубавото слънце, хубавата природа. Спрете облъчващите предавания по телевизиите, не че всички са такива, но и потърсете истината. Истината, която е навсякъде около нас, достъпно и всичко около нас. Нови неща, които те първо предстоят да се случат. Според мен 2014 ще е една прекрасна година. За много прекрасни неща ще се случат. Корени обрати ще има навсякъде в планетата, не само в България, защото това е един планетарен процес. Не се случва само в България това, което, за което говорим. И смятам, че наистина новото време е възможно да бъде случено от всички нас заедно. И не трябва да се отказваме. Да, и не трябва да се отказваме, да. Изключително благодаря на всички вас, че бяхте мои гости. И също благодаря. За финал, уважаеми зрители, искам да ви кажа, че всичко зависи от нас. От мен, от теб, от вас, от всеки един българин. Благодаря ви, че бяхте с нас. Останете с програмата на Пловдивска обществена телевизия.